японец. И даже името ми, Енчо, Значи нещо на японски? Да. Какво? Когато завърших курса по японски, аз разбира се много малко учих, 4 месеца само, но така, запознавам се с едни японци, казвам: добър ден, аз съм Енчо Данилов, говоря малко японски. Какъв сте ви? Аз казвам, че съм Нингьо-гейки-сан, но ако ще актьор в театър. Казвам, че имам детско предаване в една българска телевизия, съм водещ, работя в един детски развлекателен комплекс. Те казват: как ви беше името? Викам: Енчо-сан. Не. Енчо-сан. И те ха. Какво означава Енчо? Директор на детска градина. Така ли? Сериозно? Енчо по принцип произлиза в български от Хелиос. Това е слънцето. Еньов ден, нали? Това е деня, когато слънцето е най-дълго. Аз казва, че оставаш сам в тъгата